Здравейте! Започваме с равносметката от вчерашния интензивен валеж, който предизвика наводнения на много места в страната. Виждаме кадри от Горна Оряховица, където улиците буквално заприличаха на реки. Ето и колко големи ледени късове паднаха в село Островче, Разградско. Днес времето ще бъде значително по-спокойно. Облаците ще останат над страната, но условия за повече валежи ще има само над крайните югоизточни части от страната. В областите Хасково, Ямбол и Бургас за днес остава в сила жълт код за гръмотевични бури. Температурите ще останат без промяна. Очакваме стойностите да достигат от 21 до около 25 градуса. Денят по морето няма да е подходящ за плаж. Там ще бъде облачно с валежи предимно по южното крайбрежие. Максималната температура на въздуха ще е от 22 до 24 градуса, близки стойности до тези на морската вода. В планините ще е ветровито, облачно с валежи и с гръмотевици. А от утре слънцето се завръща, температурите бързо и чувствително ще се повишават, като в събота и неделя ни очаква горещо време. Максималните стойности ще достигат от 33 на места до 38-40 градуса. А днес двубоите в Евро 2016 продължават в Бордо и Сент-Етиен, където термометрите ще показват около 19-20 градуса. За съжаление са възможни и краткотрайни валежи, които не биха попречили на доброто настроение. Не пропускайте всичко това до вечера по каналите на Нова.